О, то сега не е хубаво. Не. Това е най-добре. Яде спи, опа. Сега стига. Не мога да стигна с това. Като боли, да ставам на ръба на Сега врата. е хубаво. Сега. После му е навик. После е голям зъб. Почти ми гърба. Няма го тишко. Къде няма той? Не аз бе, той такъв. Свършим. Ти кога ще заминават на косите да се ли научиш? Всяко неделя. Даже виж и аз знам. Няма топки. Днеска. Къде е бурлека? Кърък от всякъде. Бурлекса има бе, аз съм новинал се всяка обратно. И ти прати ли го? Ти представяш ли да купя сака от там? Да отида до Чаталджа, да отида до почивка, да се върна тука, да го донеса тука. Ние тази сутрин го напълних, пак. Сложих там джапанки, мапанки, ко трябва, защото той нали беше сгънат. Разпънат да ни носи вече. Имам даже. И го занесох до склада, топка няма и да го върна обратно. И звъня дали има други поръчения, защото вече няма да ме хванат. Да им пращам нищо. Крайлъшка гроздова ракия. Прекарах се. Жестоко. Така ли? Като добре, че с нощта видях. Чифти хората ме гледат дете. Нашата на трачата излиза за автобуса, ние 10:30 са прибирали и ние са автобуса и гледам само тя на спирката. 11 аз. Отива към спирката и викам нещо, разпри викам той моята дъщеря, викам. Аз познавам се. И като познаеш шофьора, ще му кажеш. Ами го познавам. Аз докато видя буса, защото знам с синята кост. И като мина буса и го видях и се спрях и викам, дойде сега, ако намали, значи са ме видели, ще му спрат. Добре, че те вярна аз, иначе. Но той буса след вас. След това, може и да няма. Няма, 11 ми каза. Жената тръгва, че 11 часа. Следния. Може да има да седиш да чакаш. Няма един път. С Валю, колкото се беше долу на кацичката. И го са върнеш. Кога го върнат? Той знае. Тук дойдоха ли на Мариана, майка и баща? Викам, ти вече са там, ще идват ли? Хората въобще вече жени се набиха, а ние още сме тук. Ама това е опасен, а това много приказва. Телефон ли? Като закъсне малко за работа, като не оставят по-докъсно, хората и въгъл да кажеш, жените се бият, аз още съм тук. Това по-да размя, не казва. Той се научил по цигата да взема ли пак? Да, той го разбира. Само, че не може да го изговаря. Значи разбирахме го. Той ще те говори. Той си го знае. Той си да го знае. И те значи не са такива цигани, те са власти. Много, да, купанали са. Много, черничка, ама много, да. Чечо, да ти разправям като са ожени Трифон и Трифон иде самичък. А по едно време ви ясно се зарадвах на детето, като на моето дете. Викам, тито е добре дошъл, ту влезва, бабо влезва, да те видя ту и циганина се изправя, на оградата се изправя един циганин. Викам, викам, по какъв билия. Ама черен, такова. Много са добри. Няма значение. Викам, с какво си тук, ми каза с една кола. Къде е тази кола, ми каза, там. Мислите, каква е тази кола, ама не сме да каже. И виждам този човек застанал там на вратата. Викам, я влез, викам, вътре ти, викам, нека да си... Не, така, ти му викаше, ти какъв се бе в тойка? Аз съм вика, дядо му на телефон бе. Да, аз... Ти вика, тая ли? Майката сме слабто и вика, заповядайте сега. Аз съм каза дядото на Триво. Само каза, нищо друго, преглътнах си езика, не мога дума да кажа. Аз като я видях първия път, тя беше бременна. И нали ти викат, сега ще дойде, нали, че с жена си, викам, хубаво. Не съм я виждала. И като я видях, много черна ми замя. Ма сега не черна. Но значи сега я не видя, защото свикнах с нея и много си добра, да. Добре, как си гледа, Димичко? Вади точно, добрете. За кого не ги връщаш? Рестите. Ресто за детето няма да връщаш, дете.
Много си добра даже. Абе, много се разбират. У нас Като вечер, се разбират, няма у нас значение. вечер Да, да се да. карам, тя Мариана, защото се ми се кара. Той си една садам, баби, Милен събрали се и те са Мариана колкат, много тият си, капват си. Това е човешко. И шета ми напред-назад, седнахме, Моята да си сестра с детето. Мадам, съоръжение. ами аз сега на масата, че какво са... И идва зета сега, за първи път от дома, като го видях и вчера. Бежнати към пие, няма нищо няма. Знаеш, стане ти ударят ваша мара. Ма, кой си тя? Малата ми. По-малък, викам, ами А, малка. Ама Малко те цигане. явно не са научили. Вчера, там, ама те са от научили старите мъжете боляри, са бе. като цари. Отначало не мога да възприемаш, аз малък още. И той Старите боляри. И ми той падал Не бе, от чола. болярски семейства са, те са водят такова са цял род. Аз спомням. Сигурно към родителите. Той е малко по-черен, Прабългарите. майка му е бяла като такова. Имате и какво Са да правим елементарни нищо. неща. Пуканка. Тя летно време пали печката за работа. Баща му е бял. Ставате. Аз му викам, Трифоне си... А той е опушен. Да, Оставя рядко хубав човек. Ти няма да се досваш, когато бързо ядем и кафето. Батко му е доста черничък. Викам, Мариана, Видиш, няма ще сега кажеш, към Съм гадно като това не зими. Ама ние с Не е майка толкова се бяхме научили по едно време. Да, от ваш търно влияе. Начало даже не сме Елементарни неща. Край. Възрастните се обаждат и... Сега ма Не, снимаш, нали? той дядо му даже не Не. Ей, как не? Направо да снима да не. Баба му как? Айде на... Обаче съм му на другата по-гора на него. Ти сега